Скопие се приближи с още една крачка до Европейския съюз. Република Северна Македония и Комисията подписаха споразумение за оперативно сътрудничество за граничен контрол и наблюдение в рамките на Frontex, Европейската агенция за гранична и брегова охрана. Подписите си под документа положиха еврокомисарят за вътрешни работи Илва Йохансон, македонският министър на вътрешните работи Оливер Спасовски и чешкият посланник в Скопие Ярослав Лудва от името на чешкото председателство на Съвета на Европейския съюз. Свидетели на акта бяха председателят на комисията Урсула фон дер Лайен и македонският премиер Димитър Ковачевски. Македонската страна отчете като най-голям успех подписването на документа на собствения ѝ език. Денес е голем ден за Северна Македония и за македонскиот народ. Денес го подпишавме договорот Frontex на македонски јазик, без фусноти, без звездички и без додавки. Наистина искам да благодаря на комисар Йохансон за неуморната и работа по споразумението. Това споразумение е изключително важно, не само защото засилва сътрудничеството ни по миграционните въпроси, но и защото показва, че без съмнение македонският е вашият език и ние напълно уважаваме това. Урсула фон дер Лайен е на 4-дневна балканска обиколка, която цели засилване на сътрудничеството на Frontex със страните от Западните Балкани и подобряване на сигурността по външните граници на Европейския съюз. Агенцията вече работи по действащи споразумения с Албания, Черна гора и Сърбия. Со овој договор ќе можеме заеднички да се справуваме со нелегалната миграција и заеднички да одговориме на предизвиците. Но овој пат тоа ќе го правиме од нашата територија заедно со силите на Frontex. Северна Македония върви напред. Това е видно и от последния доклад, който току-що публикувахме. Трябва да ви поздравя, невероятно е колко решително напредвате. Укрепихте демокрацията и върховенството на закона. Отбелязахте прогрес в реформата на съдебната си система и развивате солидна пазарна икономика, която вече доказва устойчивостта си. Дневният ред на председателя на Европейската комисия включва още посещения в Албания, Косово, Босна и Херцеговина, Сърбия и Черна гора, където ще обсъжда разпределението на обещаните субсидии под формата на грантове за инвестиране в енергийна свързаност и ефективност.